Здравейте, приятели! Днес сме с ВГВ Motorsport Team Gaming. Кажи здравей! Така, ще пожиткаме малко це, защото няма какво да правим. И решихме да снимаме. От кой ще влизаш? От това да ти го пратих. Абе, ти е то на български, бе. Влизай единица. И да. Мамо, ти с някакви добри, бе. Ти още не си влезнал. Абе, бе, там нищо ме дразни. Те това. Това реши днеска да влезне, бе. Викам, реши днеска да влезне. Ха. Живот на корен. Трябва да се стегнем. Я съм научка. Аз. Айде бе, пако. Ево бързо нагоре над базата. Тук нека сваля нашата. Мали ти ще ме килам, ти аз съм на 13 хилата. Мам. Не, му вържаме. Али? Какво стана, бе? То сменя мап. Български. Да, може. Да. Аз поглезнах двойка. Първия гейм сигурно не дава смисъл. Маму. Али! Не дей, бе! Къде ми се ебаваш? И на мен я тази също. Да, нямаше иначе как. Ден че тръгнеш, но се Мамо. Админ скайп. Гледай го, бе, как не мога ви кино половин час, бе. Много мразара са. Маму! Какво направихте вие, бе? Ядовой. Не е смисъл български, ама нещо се бъга в това. Стопа. Стига, бе. Те сте напротив, чупа зъб по зъб. Балей. Кой? Аз пак трогнат. И аз не знам какво говоря. Опа, един такова бомбичка. Али! АВП, бе. Живот на корем, много стопа коломен. Как не мога го оцела, бе?
non-stop около мен. Че видим дали снима, още снима. Къде? Ай, как мога да го не видя, ей! Има, то на мен ми даде смисъл, то пита дали искаш и аз казах, че искам. Смисъл, то ти избира какво искаш, чака 4-7 АВП, ама другите ги не видех. И аз избрах АВП. Стопих двама и не убиха. Шап, абара, мири бе. Мари бе. Що? Ха-ха. Мам, как мога? МК и снайпер в мен. Япсане не играх с тия копчета. Живот на корем, non-stop около мен. Айде бе. Кой сега е номер 1? Не съм и аз. Не съм и аз. О, бе! Тук не видя много добър сърфър. Прас. Айде, бе. Ей, минах 50 човека, един не можах да удра. Живот на корем, non-stop около мен. Никитри, които Нека се бият. в белото долу е на нашия. Абе, вие на ярда ли сте, бе? Да, всички си учи на ярда. Бехте, допреди малко. Али, отидех. Да. Не можах да се изместа. Яглек е фърли там. Живот на корем. Къде сте, бе? Опа! На някой бачка му пръснах камбата. Аз не съм в момента на ярда. Видех. Как не зе? Скруцт! Опа! Единна бомба да ми е жив и здрав. Аз ша... Такова вие чакай ми звъни. Ау, маму! Извинявай. Няма нещо, ще го веря. Само вие кеса. Тако креш. Ей, стага гърната от мене. Нема бегай, бе. На 14 карти. Абе, къде е моята? Я му си я знам. Не знам како. Шамп! Един по един. Ще го сложи бомбата. Аз! Абе, ти дали го не затвори вътре? Кое? Я, телефона. Къде е вътре? У леглото. Да, знам. Не, тук.
чорап избега. Да бе. Аз влизам вече в... Аре бе, мрете бе, ей, не мога викам да си да... Един пълнен патрон! Али, умрех, немам. Бог това ма спаси. Живот на корем, нон-стоп около мен. Да. Да. Ти отдели за училище? Не. За тебе, що си болен, не. До вечера ще излизаме, бе. Добре, бе, как мога да съм пред тебе и да не мога да удара, бе? Гати му, бе. Гати му вика. Дразна се. Но в другия клип какво ще снимам? Майнкрафт, че нещо това, онова. Аз на Майнкрафт съм хедшот. Хедшот? Хедшоп. Не хед, а само шоп. И то Сливенкрафт, бачка, аз при отварянето аз влезнах в чанг да играе, той Макс разбираха по 20 човек. Сега, да бе, сега е ба... Да, имам си хубав сървър. Да бе, и много лаги. На евент 150 човека и аз на лапа. Да. Какво обаче тъй като се наредят 50 човека и ти какво ще фанеш? На некому... Да бе, то неко много гадно. Аз съм вече младши сержант. Просто съм си малко лабен. Малика сте ми са наредили двамата за по една ножка, ви фърла. Ха-ха! Към ги се ебавам на тия твоите. Чакай още един. Къде си, бе? Аз твоите бачка е така минах от техите, ама и не видех. Ох. То ми удари, Аз стрелям, то ми бие патрона, уж като в филмите, патрона се връща и ми пръска камбата. Измислих ли го? Сега направо минавам с ножки. Гледай сега какво става, штрак. Олин, пред него имам и това ти, не си ти. Марш бе! Живот на корем, нон-стоп около мен. Аджумите ми. Ще спираме ли? Да, аз поскоро. Живот. С какво? Таксито. И това е от нас за сега. Следващия епизод може да... Не може ми ще снимам някаква друга игра, ама се чудим каква. И да, това ще е лек ден от нас и всичко най-добро. Айде.